Здравейте, пичове! Аз съм Creeper Play BG и тук при мен е Дона Илян Продо BG. И сега какво ще правим? Да бе, окей, аре. Тук сме сложили някакви бикани много глави. Тук има някаква ферма, за пари главно. Да, между другото покажи ефектите Speed, Jump Boost и Resistance. Виж колко много глави. Ако искаш да скочим на едно PvP. Аре, War PvP. PvP. Че, то още няма никой. Да, някой да скочи. War. Ти нямаш ли? Окей, ела. Ела тук някъде не я знам. Ела. Лагна. Ела. Вземи. Взеха ли ти го? Окей, ела в хом да се вземе. Фейл. Окей. Е, тук си вземи колкото искаш. Аз си вземам по две. Да ям. Аре, War PvP. Са от ивента ще съберем доста айтеми. Тук има доста хора, като гледам. Макар че на War PvP понякога доста яко лага в този сервер. Аз ходя. Окей, аре, пия. Дано някой май ще скача. Чакай, аз скачам. Жизнь. Чай някакъв ми скочи. Долу съм. Човек, ще го убия. Бе, човек, Гледай как лаги, бе, човек. Сега ще се измъкне, защото лаги. Бах, тъпотилата. Там двама се бият. Вот, човек, някакви тук ме бият без сайта ми. Аре, бе. Тева. Човек, на малко е. Аре, уби го. Взех някакви айтеми. Още някакъв ми скача. Човек, то ще му бягай. Ти скочил ли си? Да, то мене ме гони цяло гониш ме. Аз ям голденка. Аре бе, гледай как лаги, бе, човек. Умира! Уби го на един удар. Убили го? Фак. Окей, кажете хайна. Аре, ще скачаме ли пак? Човек, аз убих двама, ти оня идиот ме уби. Сега топа трябва да скочим. Като виж, че аз пия и ти направо. Защото... Аз между другото бях с Protection 3 Iron Curry и Sharpness 5 меч. Нищо, какво ти пукат? То едва ли ще ни щупат. В смисъл, те с Iron меч едва ли ще ни щупат. Окей. Да, само да не ме мутна, че е малко. Ето, пак го написах. Аз взимам пак спидки. Човек, спидките ни случиха. War PvP, идвам. Скочи ли?
Че не са ме мутнали. Къде си? Пия. Да. Ама как се пише точно? Убих някакъв. А, не. Вай, човек, уби го. Някакъв ми изкача. Ще го убия него. Вай, човек, ще убия пак двама. Аре, бе, човек, бах ти лага, бе. Убих двама и съм на едно сърце. GG. Сега само да ям и бягам. Някой да не ме гони само. Това сти. Окей, това взех. Те по едно време го бяха опре... Имам моята глава и твоята. Ей, маса на Стиви. Аре, лава в хум. Някакъв идва. Той бе сайта ми. Падна му главата. Яка му е главата. Сега трябва да изляза от комбата. Човек, как рубаква. Ужасно гъм. Човек, ако знаеш сега къде съм. Качих се на покрива на една къща, ама паднах. Да, бе. Аре, аз идвам в хум. То между другото, този хум е с един слой вода и към два слоя такова дърво. Как така? Ти колко пари имаш? Я напиши бал или муни. Колко пари имаш? Той е 100. Затова не може. Това... Колко ти дам, чай, как беше нека? За какво ти е? Това е чест. Не. Като напишеш алка инфо и ти излиза. Само обикновен чест е. Иначе като напишеш алка инфо и трябва ти такова. What create please me и нещо такова. Между другото, на лайпи ви писам, сега скачам. Между другото, мисля, че можеш до 15 минути, защото не ти е купена баникама. В смисъл, все пак това ти е първият клип, възможно да е. Някой няма ли да скочи, бе? Ама като погледнеш към War PvP спауна, много жестоко почва да пада FPS-а. Че като скочиш няма, като гледаш, например, къщи, ама после като но трябва да биеш ти. Арбе, никой не скача. Лъд някакъв скочи и ми лагна много жестоко от сервера. Вай, човек, ще го убия. Бах ти ботовете. Това още някакъв ми скочи. Това протектор, да. GG. Човек, намерих някакви тъмни неща. На лар... Не мога, човек, в битка съм, май. Чай тъпа цепт. Въй в комбат съм. Аз ги взех споко. Сега бягам от това, защото... Да, бе, сега идвам само. Взех главата на някакъв флуендър и някакви стивите. И още някакъв. Да, ама нали знаеш, че на евента ще лаги много жестоко, защото има много хора. И ти като снимаш, то... Ела в хома, там съм. Про 3 панталонки. Ако иска си вземи Protection 3 панталонки. Protection 3. Касък. Найс. Меча ми е Sharpness 3. Sharpness 3.